Къде? Тук, при мържасещи кротовъщи. Той ти е Бога, той ти е господар. Хайде, аз колко ми бреги мога. Аз колко ми Ей, там при горичката си. Ти ми чакай тук, Ходжа. Владос, Владос, дето сърцето лежи, там окото лети. Помним за младините. Алейкум, Юзбаши. Алейкум, селям. Къде тъй стока ли сте купили? Ами стока. Хванахме едно георгско куче. А? Голям враг бил, казват на валията и падишаха. Аллах да ни ги поживи за 100 години. Това да се чува, Юзбаши. Ами, чувала ли е птичета? Там е Ходжа ефенди. А утре са бахлайм? Аш колсо, Юзбаши. Ами, няма ли по този случай да пинем по едно кафенце? Аз черпя. Що бе за едно кафенце? Може. Оставете чувала. Мемет, ти ще го пазиш. Елбърда, Акадаш! Елбърда! Трябва да почерпим тези верни слуги на падишаха. Бъди по-щедър този път. Алко е Аркадаш, я пусти още две жълтици. Хайде, стига толкова. Да върви ми Юзбаши, а? Чакай! Откъде го имаш той магаре? От свещения град Мека, Юзбаши. И хайде да влезем, а? Я вървете вие да се почерпите с Ходжа ефенди, пък аз ще остана да пазя. Аз отговарям за това куче. Тръгвайте да! Няма да ви чака човека! Мемет, тръгвайте! Гилбурда! Гилбурда, Аркадаш! Гилбурда! Едно магаре май по-добре се язди, отколкото на четири. Е, братко, сполай ти! Хайде сега, дим да ни няма! Чакай, ами чувала? Чувала. Трябва да го напълним с нещо, ама с какво?
Каквото ни трябва, то само идва. Вие подплашите! Магарето чакали лако ми е! Добре, че чувала ли стървахте? Къде дигате? Шаклет ми е, бе. Шаклет! Кажи, Вали, с какво да развлечем очите и ушите ти? Абе, нищо по такова. Я ми извикай някой да ми каже една лъжа, а на пас лъжа ще му даде да кисия жълтици. Умен съм, ей! Много съм умен! Никой не е по-умен от мен! Слушай му, бисерна мъдрост! На исляма. Този геур ще ти каже една баш лъжа. Думай, бре, копек! А, не съм дошъл да те лъжа, Хасан Паша. А за какво тогава си се довлякал? Ще ти кажа. На времето баща ти имал нужда от пари. И моя дядо му дал една турба с жълтици. Та дойдох да си уредим сметката. Що? Баща ми взима пари от дядо ти. По-голяма лъжа от тази ли бях чувал? Аз казвам, че е истина. И ти трябва да ми върнеш турбата с жълтици. Ако пък признаваш, че е баш лъжа, ще се отървеш само с една кесия. Стига да държиш на думата си. Айде, дай му една кисия, жълтите! Все пак, размяне пареко, пека! Огъртица на Аллах! Мога ли да зарадвам сиха ти с важна вест? Току-що твоите верни и предани слуги начало с мене хванахме тъй нареченият хитър Петър, враг на твоя милост и на установение от Аллаха ред. Да се доведе това куче и да се свика цялата рая, за да види как наказва Хасан Паша. Tutti nel circolo, tutti ai miracoli, soltanto due grosce, venite, venite, in giro, in giro! Galizia! Rip, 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 rip,
Хайде, стига! Стига! Няма страшно! Усмихни се! Усмихни се, де! Жива мечка кожата си не дава! Хайде! Слушайте, хора! Заповед от пресветлия и премудрия Румелийски Валия! Всичко живо да се събере при шатъра на пашата! Ще секат главата на султанския враг, хитър Петър! Скри се, Петре! Да не стане някоя беда! От сърце ти моля, скри се! Ба, че ако аз сега не видя как ми секат главата, кога друг път ще видя? Хайде! Вържете чавала и покажете на пашата мръсното куче. Премъдри и могъщи Хасан паша. Ето го презреният враг на падишаха. Ама това е поп Ставрус! Милушка, Запаш! Грешка е станал! Подлагаха ме кявурите! Грешка! Милушка! Милушка, Запаш! По статуяки на всички! И да се разгоди тая рая! Ахмед Бей! От тебе искам главата на хитър Петър! Я е тук, Хасан Паша! 1000 гроша давам на този, който го хване! Не си видял къде забягна султанския враг? Не съм видял, ага. Не си видял, не си видял! Ти на там, ти на там! Ти! Ух, поганци проклети, да носи щупи ти врата! Може. Прощавай! Настрадин ходжа. Сполай ти за всичко. Прощавай и ти, Петре. Върви, носи радост на хората. А на твоята калинка подарявам моя Асан Бей. Зиви, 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 зиви. Алал да ти е калинче. Сполай ти. Прощавай, Настрадин ходжа. С Богом, Настрадин ходжа. На добър час, сине. На добър час! Щастлив път! Щастлив път!